На телефона сега е Христо Иванов, един от лидерите на ВМРО Младежи София. Здравейте, Христо! Здравейте, здравейте, здравейте на вашите слушатели. Вие отново обикаляте секциите в Турция. Кажете на какво сте свидетел? Ами, значи, свидетел съм на брутално потъпване на изборното българско законодателство още от началото на изборния ден, даже преди началото на изборния ден. Понеже в качеството си народен представител имам правото да следя по определен начин на изборния процес в секциите и обикалям като патрул с мои съратници от ВМРО в Бурса и в Ескишехир, сега отивахме, който се намира на 160 км, където има проблеми, за да помагаме. Още от сутринта това, което се случи, е, че председателката всъщност на секционната избирателна комисия в българското консулство в Бурса беше изгонена. Беше изгонен и заместник-председател на секционна избирателна комисия в Бурса. Това са хора, които са пътували над 1000 км, за да отидат там и да следят изборния процес. Бяха изгонени именно заради това, защото не ги познават от турските емисари, които организират и провеждат изборния ден. Без да се съобразяват с българското законодателство. Още от самото начало на изборния ден получих сигнали и от Ескишехир, и от Бурса, от наши застъпници, от съратници, които са там, че на входа на училището ги посрещат по два начина. В зависимост от това дали се гласува с машина или се гласува с бюлетина. Там, където се гласува с машина, ги посрещат в повечето случаи дами, които на таблетта показват как се гласува за номер 7. И след кратки инструкции как се гласува за номер 7, пропускат хората да гласуват. Същото се случва както на преди входа на изборното помещение, така се случва и когато има хора, които чакат вътре в училището, им се показва от представители на изселническите организации на телефони. На местата, където има хартиено гласуване пък, представителите на изселническите организации, значи за тези, които не са гледали клиповете ни, тези, които не са запознати, на всеки вход на училище има представители на изселнически организации, които говорят български език, които посрещат хората, имащи право на глас, които не знаят български език, не могат да пишат на български език, не го разбират и им попълват декларациите. Затова и голяма част, почти цялата част от декларациите са с сходни почерци попълнени. Тези хора при посрещането на местата, където има хартиено гласуване, показват съответно на бюлетината номер 7 и допълнително обикалят сред хората. Освен тези два начина за показване и за напомняне, това, което установихме малко по-рано днес, е, че са издадени и наръчници за гласуване на машина за ДПС. Наръчници, които са всъщност представляват листа 4, принтирани. В 8 стъпки е показано как с машина се гласува за номер 7, как с машина се гласува за ДПС. В общи линии има и много други манипулации, които се случват, злоупотреби в момента на примависват тези са, които се сещам. Да. А когато вие повдигате проблема и им казвате, че така не бива и че това е нарушение на закона, те какво ви отговарят? Значи всичките това, което правят, всичките отговарят, те го играят, те начинът по който практикуват, по който провеждат изборния ден, е така да се каже по мек начин. Казват да, съжаляваме, повече няма да се повтори и продължават да го правят. Когато нас и няма, те продължават да го правят. Когато го видим отново, продължават да го правят. Пускаме сигнали и към консули, и към посланици, и към ЦИК, но реакция няма. Реакция няма и тези злоупотреби продължават да се случват, въпреки нашия натиск, въпреки нашето присъствие, което ги ограничава със сигурност, но не и в пълния ми мащаб. Това, което се случва, е, че хора, които не знаят български език, не се интересуват от България, идват и гласуват под обясненията на представители на изселническите организации, добре платени емисари, които служат на турската държава и турския интерес, в противовес на този на нашето отечество. Има ли някоя друга партия, за която гласуват в секциите, в които беше ти? Ами със сигурност не мога да кажа, понеже не съм гледал бюлетините, въпреки че имаше секции, в които бюлетините се сгъваха на две и се виждаше вота. Дали е умишлено, предполагам, че
се прави и умишлено на някои места. Не мога да кажа със сигурност, мога да кажа, че единствено и само съм видял да се показват, да се показва как се гласува за ДПС, за нито една друга партия. Да. Не съм го видял. Сега, вие сте около 150 младежи от ВМРО, фактически, които сте плъзнали из цяла Турция, където има секции за българските избори, нали така? Точно така. Аз ще направя евентуално и други включвания, стига да имаме възможност, защото е изключително лоша връзката. Вие сте постоянно извън обхват, нямате интернет там. Ограничено е, да. Имате ли спънки от страна на полицаи и някакви други власти? Ами, по-скоро те се вижда, че комуникират добре, че разговарят с емисарите от изселническите организации. Нямаме сигурността, че можем да се обърнем към тях на първо място, защото не знаят английски по-голямата част от тях. За български въобще не може да става дума. Говорят повечето единствено и само на турски език. Познават се с емисарите на ДПС, което може да сетите какво означава последва от това. Благодаря ви за това. Ние сме сами. Да, сами разбирам. Сме тези хора, които сме в секциите. Това сме хората, които са в секциите и патрулите, които обикаляме да им помагаме. Това сме и се бориме срещу цялата машина в Турция на хиляда километра от родината. Благодаря ви. Чакаме ви в България, за да разказвате подробности, да донесете още видеа, които не успяхте да изпратите по интернет. Благодаря много и успех, успешно връщане. Благодаря. България на всичко. Благодаря и на вас, че бяхте с нас.